Здравейте, пак започва опасни тестове. Ще направим около доста такива. Доста частове. Сега имам други приятели, малкани други. Ще стърна фона и звук. Да дигаме гуми, бе! Веригата ли ти падна? Падна му веригата. Готов? Готов. Отна майстора на верига. Само ми каза, че ги намерил, запазил ги една партида сега. Ти тук ли слагаш телефона? Да снима. А това е Венци тук. Еднакви не са. Участва. Едните прайни януари, другите февруари. Една партида е, разбираш? Една доставка. Този не беше на треньора. Няма как нещо, примерно, Това е треньора. Значи ще му кажа транспрес, трудно и да пита колко ще иде транспорта. Кой е? Ангел. Ела. Мале, то сдигна гума. Има една рампа, искате отидете да видим. Вчера дия гуми. Обаче просто. Аз мога го направя. Опасни тестове. Вървим напред в тротуар. Тук ще бъде 6-та част на опасни тестове.